Бачка, да. 1, 2, 3. Да видим какво ще направим. Дано да не се убием. О, но! Коя линия фащаме? Аз ще пробваме и тая. Да, ще пробваш кур. Ще пробваш конета хлъзга, бате. О, но! Уоу! Какво е красиво така. О! Майко, как дрифти! Дрифтаки са яко, бате. Сече! Оно, оно, оно! О, майко! Майко мила! Ей, тук леко сега дървото. Чай сега така тази линия. Опа! Добре сме. Сега тук дървото. Това дали да не го изчакаме тук. Идеш ли, бе? Иде. О! Нищо не виждам. Сеч! Уау! Рокгарда на бате! О, шира! О! Деба! Къде ма метна? О! Не мой се запра! Сеч! Майко мила! Чукни ме! Ми да разпадне колелото. Брат, ти отли си? Мене ма фърля на умряло, на най-големия камък му влезах всичката газ, само ще дън, викам, опа, шина. Една шина, брат, няма. Няма? Супер. Малко така се стегнахме. Кърлежи с крила има ли, бе? А? Кърлежи с крила има ли? Ми на мене така не се стори, бе. Ще му даваме, бе. Лекичко. Викай ляво, дясно, откъдето минаваш. О-хо-хо-хо! Бах ти якото. Бах ти якото, брат. Дай му. Дай му, бате. Дева, не ми се върти. Дрифтаки са. Горе се наплющях като попско дете на задушница. Сега ми е тежко. Опит да хора. О, ес. Супер е. Здрасти. Сечо е. Най-бейсик пътеката. Сухото.
Тук каква беше линията, бе? Давай! Бах ти мекото как натиска! О, но! О, ес, бе! Серч! Бате, кал имам в устата! Ужас! О! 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 Браво, Елуд! Брат, аз си напълних устата с кол. Това още бачка ли, бе? Да, бе. Супер. Много яко стана. Мадафака. Колко сме мокри. Бах ти якото. Yes, бе. Не знам.